Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден на всички онези, които обичат телевизия СКАТ. Надявам се в днешното предаване да изнеса любопитни факти за вас. Надявам се и днес да можете по-добре да се ориентирате в икономическата обстановка, която настъпи в България. Особено вие, които живеете в селските райони, в тази част на България, в която заема около 90% от територията на страната. България върви все повече по пътя да се превърне това, което е Гърция, да има един център в южната част на страната, където живее около половината население. Да, в района на Атия, на Атина, Атика, както се нарича целия този район, Пирея, живеят около общо в цялата агломерация 5 милиона души. Други 2 милиона живеят в северната агломерация Солун и околностите. Така че България върви в тази посока. Вече около 25% от населението живее в столицата. Бургас, заедно с околностите, имам предвид агломерацията, започваща от Несебър, продължаваща до Созопол, която е плътно заселена вече. Почти няма места, където да минете така сред полета и сред незастроени площи. Там през лятото живеят около 600 000 души. Във Варна също толкова, което иде да покаже една концентрация на населението. При това положение някой трябва да мисли как се управлява една държава, която изменя своята структура. Някой, който да се замисля за тези, които твърдо са решили да останат в селските райони, в тези 90% от страната, които не се обхващат от големите градски агломерации. За съжаление, аз не видях това в дебатите на Народното събрание около бюджета на България. Отново чух да се говори за това, че едни 60 лева ще се дадат по-равно на този, който взема пенсия от 350, сега стана, заедно с тези 60 и заедно с увеличението стана 460 лева пенсията, минималната, като много хора, уважаеми зрители, бъркат. Това е минималната пенсия на хора, които имат пълен трудов стаж. Хора, които са работили по 40 години, по 38 години за жените и които според своите способности са се занимавали с не толкова продуктивна дейност, но тя е била необходима, защото когато отидем сутрин, айде аз вече не ходя, съм пенсионер, но когато вие, по-младите, отидете във вашите бюра, отидете в офисите си, трябва да е чисто. Някой е станал в 5 часа, дошъл и е чистил, и сега той взема 460 лева и добавката му е 60 лева, също като на този, който взема 2000 лева, което не е правилно. Не може ли един човек, който взема 1940 лева пенсия, да му дадеш още 60 лева и на другия също 60. Така решиха обаче. Лошото в тези пресмятания на бюджета е, че се взеха едни допълнителни милиарди, които вече достигат 10 милиарда. 10 милиарда дългове, които се взеха държавен дълг, който ще плащат децата ни, ще плащат внуците ни, може би и правнуците. Това е лошото. Лошото, че не се обръща внимание на факта, че България вече преживее на дългова криза. Хората чакаха сутрин до късно за бурканче мляко да се купят. По-малите са го забравили и може би за това не обръщат внимание. Аз си спомням как госпожа Корнелия Нинова, която сега, нали, потвърждава линията на Слави Трифонов, именно да разграждаме, а не да градим, в смисъл да бием дуспата на това управление, как тя се пенеше и не даваше да се помисля за един лев дълг да се вземе, как тя пламенни речи държеше от трибуната на Народното събрание, спомням се за едни
4 милиарда, които се взеха. Сега се взема 10 милиарда и тя някак си говори за пенсии, говори. Вие разбирате ли, че тези увеличения на пенсиите се дължат на парите, които се вземат на заем? Друга ли да се покрие по-високите заплати, по-високите пенсии, ако това не стане чрез вземане на дългове? Тръгваме по гръцкия път. Чувам как всички, нека да покажем снимка едно, всички вече тръбят в един общ глас. Хайде на държавната хранилка! Хайде всички да се възползваме от това, че държавата раздава пари и ние и нашите привърженици да се възползваме от това. Благодаря за снимката. Всички в тази сграда на Народното събрание викат в един глас: дайте пари, дайте пари, дайте пари. Аз чух много малко изказвания от тази дясна част, която аз вече не виждам в Народното събрание къде има дясна част. След като либералите от Да, Българите са либерали, защото не може да имаш при себе си една неокомунистическа партия, каквато е партията на Сандов, на зелените. Насякъде в Европа това са неокомунистическите партии, които отвън ми им казват, че са зелени, а пък отвътре са червени. Не може тая организация да бъде дясна. Тя е една либерална организация. Аз много малко гласове чух от тази посока. Абе, хора, кой ще изкара парите? Добре, искаме да раздаваме пари. Ама кой ще ги изкара? Как ще стане? След като бизнесите и сега се задъхват и сега не могат да се справят в условията на тази криза. Тя е предизвикана главно от войната. Интересно е дали, и аз направих една справка, и за вас, разбира се, и вие да видите, каква е официалната държавна администрация, защото това засяга нашата тематика. Държавната администрация е не само призвана да ръководи, тя не е само призвана да съставя бъдещето, а и да организира настоящето в държавата, но тя черпи значителни финансови средства. Нека да погледнем сега таблица 1, в която аз съм ви показал основните групи администрации, които ги има на централно ниво. Това са администрациите, създадени с нормативен акт. Тук спадат множество, и то това е най-голямата група, от служители, които вземат съответните позиции благодарение на административни актове, които са взети на държавно ниво. Защото вижте само, погледнете структурата на Националния осигурителен институт. Вижте структурата на Здравната каса. Това са много големи организации с много участници в тях, които наистина трябва да на всяко едно ниво да могат да вземат решения и съответно да прокарват държавните политики. Изпълнителните агенции са на второ място. Това са изпълнителни агенции, които, уважаеми зрители, са такива, създадени от министерствата, но те не се водят към министерствата. Примерно, изпълнителна агенция е Държавен фонд земеделие. Благодаря за тая таблица. Държавен фонд земеделие, макар и да се води към Министерството на земеделието, така като структура, той си е една отделна структура. Имаме администрации, които са с отчет към Народното събрание. Това са администрации, примерно съда е такава организация, прокуратурата е такава организация, комисията за финансов надзор, ще стане дума по-нататъка. Във втората част мисля, че ще ви занимая с това какви заплати се вземат там,
двойни, тройни спрямо един председател на Народното събрание. Много скъпо платени служители, които изчерпват голям ресурс. А говорим в момента за пари. Общо, както видяхте от таблицата, нека за момент да покажем пак таблица 1. Тя е общо заема 56 000 души. И някой от вас ще каже, много съм малко, е Петров, това е. Какво е 56 000 души? Нищо не е. Е, по телевизията, благодаря за таблицата, по телевизията ни говорят за 200, за 250 000 души. Ами ще ви кажа, че наистина има още сигурно толкова, пък може би и два пъти повече организации, които ги няма така общо в статистическите данни на Националния статистически институт, защото те не са нито държавни. После ще видим, нали, местните, регионалните организации, които са също административни. Примерно, аз мога да ви назова тук като такава организация Българския хелзински комитет. Тази организация, тя е уж независима, тя е по международни съглашения, обаче там нейните служители са на хранилка на вашите и на тези, които работят, на техните отчисления, които те дават. Друга организация, представете си, организация, това е Асоциацията на парковете в България. Има такава асоциация, което означава, че има отделни сдружения в нея, а сдруженията имат свои поделения, които черпят държавен ресурс и се наричат Асоциация на парковете в България. Има една много интересна организация, която черпи от бюджета. Това е, чуйте добре, Работилница за граждански инициативи. Има си директор, заместник директор, има си тази работилница си има съответно бюджет за това да се разкарват, лятото да организират временни работилници по морето и по плажовете на България, казвам го с лека ирония, но тази работилница за граждански инициативи, аз искам само някой от вас в сайта на телевизия СКАТ, нека да ми се обади поне един да се е срещал с представител на работилницата за граждански инициативи, която черпи пари от вас и от нас. Има сдружение, което обхваща, и то е пак на държавна хранилка, нека да покажем заглавието на това предаване, основното. Тя е една организация, нека главното заглавие да покажем на предаването, да се ориентира зрителите, че става въпрос за това, че много искат да бъдат на държавна хранилка. Хора, които получават пари, примерно, Светът на Мария. Има такава организация, която има служители, която получава пари. Светът на Мария. Аз защо пък да не се направя Светът на Ирина? Или пък някой от вас да предложи да направи Светът на Байдоню. И да се занимава с проблемите на хора като Байдоню. Представете си какви организации черпят пари. Асоциация Родители. Има такава асоциация Родители. С офиси, с бюра, с кафета, които се дават на гостите, които там приятели или разни други идват. Ами защо да не създадем асоциация Баби? Защото тя е наистина би била много полезна, защото бабите в България играят много важна социална роля в възпитанието, в израстването на малото поколение. Защо да няма и асоциация Чичовци? Ето, представете си, нека пак да погледнем таблица 1, да видите, там има 56 000 души посочени в официалните сайтове на Националния статистически институт. А освен тези 56 000, аз ви казах само част от, благодаря за таблицата, от организациите, които са на държавна хранилка, получават пари и съответно отчисления и утре
нищо чудно да се наредят и да бъдат сред хората, които ще имат пенсии по 3 по 4 хиляди лева. Прекарали целия си живот в игра на шах или в, ако са дами, да са плели в чекмеджетата си. Е, това да им е бил трудът, който са полагали. искам да ви попитам, а дали вече не е редно, след като имаме толкова много администрация, толкова много хора, които се заемат с административни функции и администрират нещо, дали да не създадем едно министерство, както малкият Ники, имаше един Ники вице-премьер при царя, който беше създал Министерство на държавната администрация. Да имаме вече едно министерство, което да бъде администрация на администрациите. До там отиваме и в съвръщам пак в този държавен бюджет. Ние наистина видяхме, че се раздува до неимоверни размери бюджетът с нови заеми, без да се съкръщават тези структури, които тайничко се съществуват и които са с хиляди заети, които черпят от този бюджет и от тези нови дългове, които натрупа това правителство. Аз нека да ви напомня само, че когато НФСБ беше на власт, ние бяхме едни от основните противници и даже ние не гласувахме тогава в зала, аз бях в залата, не гласувахме за тези 4 милиарда, които трябваше да бъдат взети. Сега всички партии се втурнаха в купон и гласуваха тези с голямо мнозинство 10 милиарда, които да бъдат взети като заем. На таблица 2 искам да ви покажа другата част от администрацията, която не е държавна, която се храни от други източници, но пак от същия бюджет. Вижте ги. Значи цялата централна държавна администрация, тя беше 56 000 души. Още 41 000 човека са хора, които са в общините, които са в териториалните администрации, като юридически лица записани. Там на териториален принцип. Дадена територия решава, че трябва да има собствена, примерно, организация, която да се занимава с преброяване на дивите животни или пък с това да следи има ли местни огнища на зарази. Така че тази администрация допълнително към местните организации има и други такива администрации, които, благодаря за тая таблица, които се занимават с регионални структури, местни, локални. Примерно, имаме центрове за иновации по места създадени. Те са под формата на проекти, които после, след като измине проекта 3 години, 5 години, някой трябва да ги издържа. И това е местната структура, която трябва да ги издържа. Искам с това да приключим първата част от нашето предаване. Първа част посветена на решенията, които се вземат на централно ниво в България. Решения, които касаят изпразването на джоба, на хазната, с вземането на огромни дългове, уважаеми зрители. Затова разделиха бюджета на две. Не, че не можеха януари, февруари да решат какъв ще бъде бюджетът, но тъй като тогава се взеха едни милиарди като заеми, ако бяха ги взели наведнъж, можеше да има революция. Сега така на две части много от вас не забелязаха, че нашите внуци ще продължат да плащат дълговите, които се взеха в последните две седмици от нашата страна. Благодаря ви за вниманието. Втората част ще е не по-малко интересна, защото аз ще ви занимавя пък с това какви заплати се вземат в тия държавни структури. Какви огромни средства се получават за нищо неправени. Благодаря за вниманието. Заповядайте отново с телевизия СКАТ след новините в 17 часа и 40 минути.